Здравейте! Вие сте с DIRBG Test Drive, а днес ще ви представим новия Mercedes E-класа. Моделът, който ще тестваме, се задвижва от 2-литров 4-цилиндров турбодизелов двигател с мощност от 194 конски сили и 400 Нм въртящ момент. Нека видим какво може немската лимузина. Десетото поколение на Mercedes E-класа идва с доста изискан дизайн, който е близък до стила на S-класата. Екстериорът се характеризира с масивна радиаторна решетка, стилни предни и задни LED светлини и изпускателна система с два ауспуха. Интериорът на E-класата до голяма степен е взимстван от върховата S-класа, като впечатление правят двата 12,2 инчови дисплея, които се сливат в едно цяло. Първият екран дигитализира арматурното табло, а вторият е предназначен за инфотеймънт системата на автомобила. На волана са разположени сензорни контролни бутони, които работят подобно на смартфон, като това се прави за първи път в серия на автомобил. Седалките в салона са изключително комфортни и могат да се подгряват, а клиентът има богат избор от луксозни кожени тапицерии. Най-интересното предимство на седалките обаче е вградената в тях система, която се задейства при страничен удар и чрез въздушна камера отмества пътника от опасната зона. В този ред на мисли няма да е пресилено да наречем новата E-класа най-технологичната лимузина в бизнес сегмента. Автомобилът може да се паркира сам, без вие въобще да сте в него, като това може да се направи само с няколко клика върху смартфона, който трябва да разполага със специалното приложение на Mercedes. За съжаление, когато провеждахме теста, тази система все още не бе достъпна за България. Лимузината разполага и с активен асистент за запазване на лентата, който може да предотврати неволно напускане на пътното платно или дори сам да извърши престрояване, ако това бъде позволено. Наличен е и активен спирачен асистент, който разпознава страничния трафик и е изключително полезен в натоварените кръстовища. Похвала заслужава и полуавтономната система, благодарение на която автомобилът сам следва намиращата се пред него кола. Двигателната гама на новата E-класа предлага избор от 2-литров 4-цилиндров бензинов или дизелов агрегат, както и 3-литров V-образен 6-цилиндров дизелов мотор. Клиентите могат да поръчат и хибриден вариант. Дизеловата E220 версия, която тестваме, ускорява от 0 до 100 км в час за 7,3 секунди и има максимална скорост от 240 км в час. Ако карате икономично, реалният среден разход на гориво е около 5 литра на 100 км. Колата обаче ни предизвика и ние се възползвахме от мощния двигател и задно задвижване. Затова и средният ни разход бе малко по-висок. Ценовата листа на новия Mercedes E-класа започва от 81 000 лева, като за тези пари получавате не просто една луксозна и комфортна лимузина, а и един от най-високотехнологичните автомобили на пазара, благодарение на които ще забравите за всички трудности, свързани с паркирането или монотонния трафик.